Събрахме се тук, за да оповестим няколко неща, а именно какво заварихме, какво направихме и какво ще направим. Поех ангажимент към столична, към ръководството на столична община в лицето на господин Терзиев и разбира се, поех тази нелека задача да се изправя срещу проблемите, които са натрупвани десетки години. Повод на днешната пресконференция и брифинг, както му казвате, е фрапиращи дори и за мен данни, които установих и с които не мога да се примиря. Мисля, че всеки един докоснал се до информацията не би се примирил. И съм длъжен да ви ги представя. Днес подавахме сигнал в прокуратурата, като аз лично определям днешния ден като края на промоцията на търговия с кости, камъни и кръв. Звучи силно, но зад всяка една думичка стои отзаден наистина тежест, която години наред е допускано да се върлува и да се поругава мястото за вечен покой на нашите близки, което е превърнато в ад. Установихме търговия с гробни места, която е опакована през местене на костите на покойници от малки населени места в България, придобивайки места в гробищните паркове на София с цел продажба. Установихме фрапиращ случай, който кремирани хора са им изравяни костите, образно казвам, защото такива няма, и са взимани гробни места с цел продажба и препродажба. Всички знаете, че цената на място в централни гробища, поради дефицита, който представлява и който те първа ще се задълбочава като дефицит, е десетки пъти повече от цената, която по наредба се плаща към столична община. Говориме за стотици случаи, подали сме сигнал за десетки. Разчитаме на прокуратурата и институциите да си свършат работата и се надявам да дадат адекватни указания за това какво да правим. Ние ще съдействаме с всичко, с което можем. Дори не говорим за това, че заварихме кал до коляно, разградена така обстановка, притеснителна за гражданите обстановка, рекетират ги търговията с камъни, която наистина е голям проблем за обществото и за мен специално, защото на ден получаваме десетки жалби. След встъпването ми в длъжност, между 400 и 600% се увеличиха посегателствата с цел компрометиране. Получих заплахи. Дори днес пред столична община са хората, които ме заплашваха и се опитват да притискат. Да, приключихме работа с някой от тях, но със сигурност цената, която плащаме с това да приключиме работата, е нищо в сравнение с това, което са нанесли като щети за обществото и за гробищните паркове и за това, което биха нанесли, ако продължаваха да прикриват информация. Липсата на охрана, на адекватна охрана, им позволява да се организират в престъпна група едни хора и в крайна сметка
да се насочат към едно място. Тази престъпна група си има ръководител и се надявам институциите и прокуратурата да установят кой е. Аз с каквото мога ще съдействам. Няма да кажа кой е тук, за да не ме наградат и мен с прокурорско скоро. Защото всички, които до момента си позволили да кажат публично имена, имат заведени няколко производства. Спряхме всички до момента установени незаконни и лоши практики. Като част от тях се погребваха нашите близки в алеите, в санитарните пространства между гробовете. С повечето хора, с които се разделихме, определяха общинското предприятие Гробищни паркове като фирма. Заявявам и им казвам, това не е фирма. Това е предприятие, създадено да осигури спокойствието на нашите близки, които вече не са сред нас. То е субсидирано, то не е търговско дружество и не е създадено с цел печалба. От тук нататък аз мога да поема ангажимент, че всичко, което трябва да бъде споделено с институциите и с обществото, ще бъде споделено. Всичко, което може да бъде прекъснато като незаконна практика, като измама или като грубо погазване на моралните норми, аз ще го прекъсна и ще го обявявам всеки път. Определено казвам, че това не е последния сигнал, който ще подам. Събирам данни за следващите. Ще уведомявам обществото до момента, в който не влезнем в поносима форма на услуга. Защото в момента е непоносимо.